Това е паста с сос от спанак и гъби, сметана и отгоре имаме запържена сьомга. Бон апетит! Днес ще си правим паста с сос от гъби, спанак и сьомга. Тук сме смляли на чопъра гъбките, малко лукче и малко чесънче. Сега ще го запържим и после слагаме спанак към него. Слагаме сега и спанака към запържения лук, гъби и чесън. Сложили сме и още масло и малко зехтинче. Това е мазнината, която ще ползваме. Сега ще посолиме, разбъркваме и оставаме да се задушава. Така ни изглежда вече задушения спанак с гъбките и сега сложихме малко заквасена сметана и сега ще добавя от бульона, в който варихме пастата, за да стане повече сос и да стане по-кремообразен. А тук си запържваме сьомга на парченца и сега добавяме сосчето. Това е хубаво сосчето. И сега, най-сладкият момент, сервирането. Горе с сьомга. Кой се облиза вече? Аз. Ето така ни изглежда готовото хапване. Това е паста с сос от спанак и гъби, сметана и отгоре имаме запържена сьомга. Бон апетит!